се из улиците на село мечкари, вълната пече, времето е много добро. До сега с бати Тони играхме алтърбист и се чувствам като някой корав културист. Преди да тръгна от нас, аз вадя патака от шкафе си кифе, която ме чака на прага на влака да правя атака, пока съм е паселяка. Така вървя по улицата и викам чипауа, и всички масти ме лаят и викат бауа. Спърча се една глава на тривата и си развалям гела, пърча си гъза като негър да дебела. Влизам в една стая да ограбя една баба, тя дига ръце и аз си викам чипауа. Лава почна да ме гони, но аз си я почерпих с бомбони сезони. Представихме си, че сме в спортна зала, почнахме да играем брейк и викахме чипауа. Oh, it's my good job.
Готов ли си? Махай само. Давай. Ох, крачката ми. Всички викат. Всички викат. Даже и Кристиан вика! Это не тот же вика! Это не богатство вика! Даже и Алекс вика!